Срещи с историята или как открих античният град Кабиле. Около нашият археологически обект под Зайчий връх и Тракийската могила имаше едно равно поле и безкрайен синор с един полупресъхнал напоителен канал. Нашите колежки, кандидат археолозки, най-обичаха да хващат здрав слънчев загар, излежавайки се в количките за изкуп на пръст и да се топят от време на време в канала. От другата страна на канала няколко бабички копаеха нивичките си и разговаряха с нашите момичета. Рени Бакарджиева, като главна разговаряща, получи интересен въпрос и коментар от една баба. Ей, дете, защо копаете там? Там няма нищо. Отговорът на Рени. Ние сме археолози, бабо. Учим, за да копаем. Бабата. Па аз цял живот копам, без да съм учила. Кой ви е наказал така, бре, деца? Айде, чедо, да ми прекопате и на мен нивичката, като сте толкова учени. Връзка с 45 годишнината от началото на разкопките на археологически обект Кабиле и обявяването му на първо място в националната класация Изборът на българите, споделям, че аз съм физическият откривател на този уникален тракийски, античен и римски град. По памет ще възстановя съвсем накратко този скъп за мен спомен. През горещото лято на 1974 година, като студент в исторически факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски, участвах в археологическата бригада на обект Кабиле, ръководена от професор Людмил Гетов и професор Велизар Велков. Поради ужасната жега, всяка сутрин ни откарваха на обекта в 3-4 часа, посрещахме изгрева и всеки си работеше на своя квадрант. Целта на експедицията бе да намерим веществено доказателство за името на града, с което категорично да докажем, че сме на прав път и всъщност разкриваме именно Кабиле, а не нещо друго. В деня на приключване на нашата мисия, поради високите температури, при подравняване на стените на моя квадрант, приблизително на около 1 метър от, т.е. под повърхността, лопатата ми удари на нещо твърдо. Беше ръб на масивен дялан камък. Повиках професор Гетов и продължихме разкриването. Колегите зарязаха инструментите си, натовариха се на автобуса и заминаха за Ямбол. А ние с професора и още двама специалисти разкрихме напълно находката. Това бе надгробна каменна стела, т.е. погребален, така да се каже, паметник на римски военачалник с пълно описание на неговия живот, посочване на кой римски легион е бил командир и за наше изумление се споменаваше, че легионът е разквартируван в Кастра Кабиле. Надписът беше с латински букви, но с съдържание на гръцки език. Започваше с хвалебствие към боговете, а именно към богинята на успеха Тюхе. И в оригинал звучеше така: Тон мегистон агате Тюхе. На стъмване професор Гетов постави под милиционерска охрана обекта и на другия ден от София с хеликоптер пристигна професор Велизар Велков, за да разчете експертно надписа. Вечерта в ресторанта на хотел Тонзос,
Той обяви експедицията за успешно приключила и предостави на целия екип парична награда от 300 лева, лично дадена от професор Александър Фол. Почерпихме се всички с коняк Метакса и скоро, много бурно, оспорихме превода на професор Велков, че текстът не е «Тон мегистон агате тюхе», а «Тон метаксон агате гетов».